Господи, днес е Архангелов ден, празникът на свети Архангел Михаил. Ставам рано, паля свещ пред иконата му и усещам аромата на тамян, както баба някога правеше в малката селска къща. Помня как ни събираше всички около трапезата с топла пита и купичка мед и казваше: „Архангеле Михаиле, пази ни от зло и болест, дай ни мир в сърцата“. Ти знаеш, Боже, колко пъти съм шепнела за закрила, когато децата тръгваха на път или болест почукаше на вратата. Днес, макар че къщата е по-тиха, а ръцете ми по-уморени, пак вярвам, че невидимото ти крило пази нас и разпръснатото ми семейство. Дай ни сили и здраве, Господи, и нека Архангел Михаил бъде страж над дома ни, светлина и любов да ни водят напред. Амин.